Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлав в нашия канал. Така искам да направя едно видео, в което мога малко и да ви шокирам. Да направя едно споделяне всъщност какви ридинги правя, но не от позицията на това какви видове има, какви пакети и така нататък, с какви човешки истории се сблъсквам. И повода за това е, че преди няколко дни качих един личен ридинг, споделям моят личен ридинг с теб, в който ставаше въпрос за дама, която е в брак. Съответно появява се млад любовен интерес за нея. Под млад разбирайте много по-млад, който, както се казва, не си е хванал още живота в ръце, е зависим от родители и така нататък и така нататък. Тоест не е зрял човек за живота, така ако може да го уточним. И така се завихри една тема, защо и как можело, нали, да давам съвет в ридинга на човек да не следва сърцето си и любовта, а да седи там, където има финансова сигурност, в случая в брак е дамата с мъж, който и осигурява тази финансова сигурност по един и друг начин. И даже една дама беше написала, щяла се отпише от канала, как може от такова нещо, позор, как може да карате заради пари да стои с мъжа си, а пък, нали, да бяга от любовта. И всъщност аз не правя това видео толкова като, нали, отговор на такъв тип коментар, го правя като това, че искам да ви обобщя какви интересни човешки истории така съм срещала, за да разберете, че точно това, което на вас ви се струва адски неморално, което и на мен преди Блестлав може да ми се струва адски неморално, всъщност е част от живота на хората. И, например, какви ридинги съм правила? Правила съм ридинги за хомосексуалисти мъже. Правила съм ридинги за лесбийки жени. Правила съм ридинги за един човек, който има връзка с друг човек, който друг човек има връзка с още 5 други човека. Правила съм ридинги за хора, които са бисексуални. Правила съм ридинги на любовни четириъгълници, т.е. и едните хора са в семейство, и другите хора са в семейство и имат паралелни връзки. Правила съм ридинг дори за педофилия, което след като така ми се случи 2-3 пъти и съм казала, че ми е едно от нещата, които не желая да правя като ридинг, но съм правила факт. Какви ли не теми, които любовни триъгълници, разбира се, в повечето случаи жените, които са от позицията на любовницата ме търсят, а не от позицията на съпругата, въпреки че има от позицията на съпругата. Правила съм ридинги на жена, която едновременно от нейния мъж са бременни други 2 или 3 жени. Просто неща, които ума ви може да не побира, но това са нещата от живота. И когато ние сме изправени, казвам ние, защото никой няма гаранция, че няма да попадне в такава ситуация. И когато сме в такива ситуации, които изглеждат неморални в очите на обществото, които изглеждат не вълшебни, розови и така както сме си представили, че искаме да ни се развие живота и мечтите, трябва да търсим най-щадящото решение за нас като хора. Дори това решение да изглежда неморално в очите на едни, не вълшебно в очите на други. В крайна сметка трябва да търсим нашия начин за физическо и психическо оцеляване. И нашия начин за физическо и психическо оцеляване не винаги е равен на щастливата любовна история или на щастливия живот, който всеки иска. И просто така реших да ви кажа за какви теми става въпрос, за какви сблъсъци с човешки проблеми така съм имала, в които в крайна сметка ридинга търси някакъв вид напътствие, как човек да справи с ситуацията, а не нали, да седи с розовите очила и да си представя, че това ще бъде най-щастливата история с най-щастливата развръзка. Понякога може да е така и пожелавам на всеки, нали, да е така. Но в крайна сметка живота е по-често гаден и на нас от човешка гледна точка ни струва, че е гаден, от вселенска гледна точка това са нещата, за които ние сме се споразумяли да преживеем, за да пораснем и когато
някой ден приключим земния си път, да сме си свършили работата тук. А работата за хората, които наистина имат така осъзнатостта да си я вършат, знаят, че работата винаги минава през много-много неприятни, неудобни, срамни дори ситуации и човек никога не е застрахован, че няма да е така обезоръжен и да попадне в ситуация, в която да трябва наистина да направи всичко, за което се е клел, че никога няма да направи. И ако се върна към този ридинг, който предизвика възмута, едва ли не, искам да ви кажа, че по-добре една жена да остане в така връзка с мъжа си заради финансовата сигурност известно време, докато нейният любовен интерес не си стъпи на краката и не предложи нещо наистина, което да е мъжкарско, отколкото да си тръгне от мъжа си и да се окаже в центъра на бурята сама, напускаща стабилното, за да остане една гола и боса персона, която се чуди утре как да си плати тока, как да си купи храна, къде да живее, заради това, че е тръгнал да последва голямата любов, която голяма любов в случая е всъщност човек, който все още няма абсолютно никаква позиция, нито в обществото, нито като личност, нито като финанси, за да може да й помогне с каквото и да било. И тя остава сама в центъра на бурята. И затова ридинга не е за да ви рисувам някакви вълшебни нюанси на любовта, а ридинга е за да ви кажа как стоят нещата, да ви дам някаква насока за логично решение и вече всеки според така пътя си, съзнанието си, акъла си, както се казва, да си прецени как да действа. Тоест, решението си е ваше. Но искам да ви кажа, че има много истории, които не са по вашия вкус като морална гледна точка, но са по вкуса на Вселената като начин на преживяване на душата. И казвам, че и аз преди съм била на вашия бряг, където съм така, нали, ама как може това, в смисъл възмутата, как може това да е възможно, как може този човек да прави така. И аз бях преди така, признавам си, но вече не съм така. И може би част от моето приключение е да се науча да бъда по-емпатична, разбираща и осъзнаваща, че окей, живота е такъв какъвто е, шарен и не всичко изглежда морално, готино и щастливо. И просто исках да ви споделя, че всеки от вас, който има абсолютно дори най-срамната и неудобна история, може да се чувства комфортно да ми я сподели. Тази история ще разгледаме, ще преценим какво може да се направи и вие ще имате една информираност и никой няма да ви съди за това, че сте такива каквито сте или че сте в ситуация, в която сте. Относно споделянето на лични ридинги, тази практика я има в канала и по принцип го правя единствено и само когато самите хора пожелаят да бъде споделен техния ридинг с цел взаимопомощ и наистина, действително, винаги има много благодарни така писма, в които казват благодаря, че сподели този ридинг, благодаря на дамата, че го сподели, защото аз открих себе си в него и открих своите въпроси. Така че за в бъдеще също ще се споделят лични ридинги тогава, когато има инициатива от страна на човека, той да сподели своят опит, история или съвети. Аз никой не съм накарала да си споделя личния ридинг или да го притискам или да му настоявам или нещо такова. Имало няколко случаи, в които съм казала, това е много готина тази история, ако искаш можеш да я споделиш, но както си прецениш. Както виждате в канала, не качвам често такива споделени ридинги, така че не всеки е достатъчно смел да споделя, но тогава, когато някой има такъв подтик, аз съм на разположение да споделим неговата история. И няма нищо лошо в това ти да споделиш своята история, за да вдъхновиш някой друг да бъде така, да намери решение и разрешение на своите проблеми. За това сме тук. Това беше енергията на мисия Blessed Love и така заръката на Вселената. Миналата година
когато изследвах каква ще бъде мисия Блестоав, какво трябва да направи мисия Блестоав през 2021 година, именно излезна взаимопомощта. Затова направих и проекта Жени говорят за любов и много други ридинги в тази тематика, които съответно бяха с цел помощ. Така че аз изпълних своята мисия през 2021 година и скоро ще направя ридинг и да видим през 2022 година каква ще бъде енергията, но енергията на взаимопомощ беше изпълнена. Вие всички активно се включихте, благодаря на всички и смело напред продължаваме и към новите ни приключения. Блест лав!